България минава към евро и ако имаш OpenCard магазин, сигурно вече си се питал как да конвертирам всички цени от лева в евро бързо и коректно, без да си разбутам магазина. Ръчното пипане е бавно, изнервящо и много лесно стават грешки, особено при стотици или хиляди продукти. Затова днес ще ти покажа най-сигурния автоматизиран вариант. Решението се казва Currency Convert, модул за OpenCard, който реално мигрира цените ти от лев към евро директно в базата данни. Това не е просто визуално показване на втора валута, а истинско преобразуване на стойностите. Накратко, Currency Convert конвертира цените от лева в евро, променя стойностите в базата и го прави автоматично през админ панела. Идеята е да си спестиш ръчното редактиране и да минеш на евро контролирано и спокойно. Модулът е направен да работи супер добре в комбинация с Dual Currency Display. Currency Convert ти прави истинската конверсия на цените, а Dual Currency Display ти показва паралелно лев и евро в магазина, за да се ориентират клиентите в преходния период. Ето защо автоматичният вариант е по-добър от ръчното конвертиране. Първо, ти контролираш курса и закръгляването, въвеждаш коефициент, избираш от коя валута конвертираш и до кой знак да се закръглят цените. Резултатът е точен и предвидим. Второ, избираш кои ценови полета да се преобразуват – основни цени, отстъпки, промоции, опции и така нататък. Модулът пипа само стандартните таблици на OpenCard, така че няма риск да развалиш нестандартни структури. Трето, имаш сухо изпълнение преди реалната промяна, т.е. първо симулация, без да се записва нищо в базата. Получаваш отчет с примерни нови цени и виждаш дали всичко е както трябва. И четвърто, реалната конверсия е защитена с бекап. Модулът пази старите цени в отделна таблица и ако нещо те притесни, връщаш всичко с «Върни от бекап». Без паника. А ето как протича всичко на практика. Първо инсталираш Currency Convert. След това въвеждаш лиценза. Пускаш бекап, хубаво е да имаш и от хостинга. Стартираш сухо изпълнение и гледаш отчета. После натискаш «Преобразувай» и цените стават в евро в базата. След това в настройките на магазина сменяш основната валута на евро. В Fund валути задаваш еврото да е с курс 1. В Dual Currency Display настройваш лева като второстепенна валута и задаваш курс 0,5113. Така еврото е основната валута, а лева остава за ориентир. Този модул е идеален за теб, ако ти предстои преминаване към евро, искаш реална миграция, не просто на око, държиш да имаш проверка преди промени и искаш всичко да е обратимо при нужда. Стандартната поддръжка покрива самия модул. Ако имаш други разширения или нестандартни ценови таблици и се появи конфликт, можем да помогнем допълнително. И ако не ти се занимава с настройки, курсове и проверки, можем да направим цялата конверсия вместо теб професионално. С две думи, не си губи времето с ръчно конвертиране и излишен риск. Вземи Currency Convert, пусни сухо изпълнение и минавай на евро спокойно. Линкът е в описанието. Ако имаш въпроси, пиши ни. Конвертиране на цени от лева в евро в OpenCard. Бързо, сигурно и без стрес.